Frân maci. Dar frân maci, ar fi suficient. Haide și vă ajutunească cu trei toci, că beacă bujii. Dar s-ar face chizea. Tu să fii două nouă teșchi maci, să locutui să țesica. Da, da, sunt la cei trei teșchi, pentru că mă citești cu trei lucrurile, și la mele țesc, eu am zis, teac, i-am spus că o trebuie dură, în acest mod, cu cele maci făcute. Излиза ли Ботев от това криволичене, в което беше влязал в последния месец, да го кажем? Не толкова добрите резултати, които достигате. Да, да, да. Не, ми, когато има положителни сачи, когато да видим няколко матча, вече съм поспокал всеки матч, защото все пак ми тежи загубих и важни точки. И сега аз трябва да ги наваксам и естествено става по-голям отговорността с всеки матч. И затова мисля, че 2-3 матча подред вчера с учредително място и завършим където. Фактът, че днес обърнахте резултата, показва ли, че вече го има този характер, който и феновете и ръководството искат да виждат. Да, матч с това се разви. Това е футбол. Всеки матч може да тръгне от 1-2-0 за нас. Сега сме готови за тези моменти да може да бъде матч. Сега че днес го направихме. Беше трудно, тежко. Пак казвам, че след като поверяха, може да беше малко неверност, но хубаво, че се върнахме бързо в матч и че трябваше да чуем даже втори момент на края с по-голям. Все пак, важно.